Здравейте! Днес ще ви разкажа защо приемам колаген всеки ден. Всъщност колагена представлява белтък, а белтъците са най-есенциалните от трите макронутриента. Кои са те? Белтъци или другото им наименование е протеини, въглехидрати и мазнини. Защо белтъците са най-важните от тях? Защото благодарение на тях ние функционираме правилно. Ние се възстановяваме, оздравяваме и регенерираме. Нашето тяло се нуждае непрекъснато от редовен и оптимален прием на белтъчини. Белтъчините изграждат нашата коса, кожа, ногти, кости, мускули и не само. Те изграждат нашия хемоглобин, който е ключов за клетъчното ни дишане и транспорта на кислород от белия дроб към всяка една клетка на тялото. Също така абсолютно всички храносмилателни ензими в нашето тяло представляват белтъчини. Тоест, ако нямаме един адекватен прием на белтък, ние не можем да храносмиламе правилно и да изграждаме и усвояваме не само трите макронутриента, но и останалите микронутриенти, които са витамините и минералите. Всъщност, белтъчините са в основата на една голяма част и на хормоните в нашето тяло, както те изграждат и нашите антитела. Тоест, белтъците са в основата на нашата имунна защита. От какво количество белтъчини се нуждаем всеки един от нас, което е различно, зависи най-вече от примерно нашето тегло и мускулна маса. Колкото е по-голяма мускулната ни маса, както е при мъжете, в сравнение с жените, се нуждаем от повече белтъчини. Друг показател, който изисква по-голям прием на белтъци, това е фазата на живота. Колкото по-активно растем и се развиваме, както малките деца до 2 годишна възраст, както тинейджерите, които имат един интензивен растеж, бременните жени, те се нуждаят от повече белтъчини. Също така и кърмачките. Примерно, бременните жени, ако стандартно трябва да приемат някакви белтъчини, особено в последния триместър, те се нуждаят някъде от около 30 грама повече от допълнително количество от основата белтъчини на ден, които е редно да приемат. Също така, количеството белтъчини, които трябва да приемаме всеки ден, зависи от нашата физическа активност. Те са необходими белтъците за възстановяване на мускулите и на микротравмите, които се получават примерно след една тежка физическа активност. Т.е. колкото повече се движим, спортуваме, ние се нуждаем от повече белтъчини. Ако приемеме средно човек с нормална физическа активност, който не е в някоя специфична фаза на растеж, примерно, или физиологично състояние, като бременност и кърмачка, стандартно, средно една жена, която тежи 60 кг, тя се нуждае около ориентировъчно 60 грама протеин, което представлява примерно около 160 грама извара, около 100-120 грама пилешка пържола на ден. Но не е желателно цялото количество протеин да се изяжда наведнъж. Ние не можем да осигуриме, дори да изядем тази храна, да осигуриме правилното усвояване на тези протеини. Защо? Защото нашето тяло има капацитет. Нашата храносмилателна система не може да отдели необходимото количество наведнъж на храносмилателните ензими и по-скоро на протеолитичните ензими, които ще разградят белтъчините и последствие ние да ги усвоим. Това са трипсини, пепсини. Примерно, една жена средно може да приеме на едно храносмилане не повече да усвои около 20-25 грама протеин. Тоест, ако ние се нуждаем от 60 грама протеин на ден, е добре да го разделим в поне 3 хранения на ден. Даже и 2 е малко. Сега, след като обсъдихме важната роля на протеините, да ви запозная с колагена. Колагена е различни типове, които изграждат нашите опорно-двигателен апарат, коса, кожа, ногти.
Аз приемам два типа колаген. Един е колаген тип 1, морски колаген, но мога да кажа, че във всеки един орган, включително кожата и мускулите и ставите, има от няколко вида колаген, не е само един. Защото някои казват, този тип колаген е за едно, другия тип колаген е за друго. Не, те трябва да се допълват един вид. Така, този морския колаген е на немската фирма Weight World. Тя е с доказан произход на суровините и много добро качество. Това представляват капсулите. Дневният прием всъщност е от 2 капсули, 1 час след вечеря, когато тялото си почива, кожата ни се възстановява. И той е доставен от дълбоководни риби, т.е. които растат в чиста вода. Не е замърсена с живак. Колаген тип 1 има 120 капсули, опаковката стига за 2 месеца прием. И в момента абсолютно всички продукти на тази фирма Weight World в нашите аптеки G-Fine на сайта, онлайн аптеката на G-Fine, ще видите, че са с 15% отстъпка, което си е оферта. Това е телешки колаген тип 2, хидроплениsh на друга обичана от мен фирма Nature's Way. Но тук, освен колаген тип 2, имаме също така хондроитин сулфат, хиалуронова киселина и метил сулфонилметан, който има противовъзпалително действие и те са за като комбинация за още по-здрава кожа и стави най-вече, защото аз спортувам активно и трябва да се поддържам, ако искам да продължавам да го правя още дълго време, без или с минимално количество травми. Важно, когато се приема колаген, не само приема на колаген, но пийте много вода, за да поддържаме тургора на клетките, свежестта на нашата кожа, мускулите, цялото тяло, органите функционират в водна среда и тя е много необходима даже за поддържането на здрав гръбнак, защото дисковете между прешлените, те са голяма степен вода и те действат като резервоар на вода. Ако ние сме постоянно жадни и не приемаме достатъчно количество вода, всъщност част от тази вода се взима, излича се от дисковите, хрущяваните дискове между прешлените и те остаряват по-бързо, напукват се и се травмират много лесно. Друго нещо, което е хубаво да приемаме заедно с колаген, това е витамин С. Може да си го осигурим с пресни зеленчуци и плодове. Ако нямаме всеки ден такъв прием на витамин С и фолиева киселина, може да го приемаме с суплементи от аптеката, например. Той е много достъпен и много евтин витамин С, бих казала, но той е необходим за изграждане на колагеновите нишки. Доказано е, че всъщност колагена действа минимум 3 месеца, ако се приема. Има много хора, които казват, ама той не се усвоява, те са макромолекули, няма нищо такова. Напротив, има научни изследвания, които доказват как всъщност колагена, когато е хидролизиран на малки частици, на градивните блокчета, пептиди, аминокиселини, той много добре се усвоява и когато има нужда организма някъде от тези протеини, те се синтезират точно там и подобрява състоянието на нашата кожа, на нашия външен вид и на нашето здраве, на мускулите, защото, примерно, мускулите са също активен метаболитен орган. Знаете ли, те отделят едни вещества, наречени хормони, наречени миокини и те поддържат нашето здраве и дълъг живот. Затова, скъпи приятели, грижете се за себе си, обичайте се, спортувайте, хранете се вкусно, адекватно, здравословно и бъдете щастливи!